Здравейте, приятели! Стартираме днешния епизод с предстоящ двоен трансфер по оста Щутгарт Борусия Дортмунд. Серу Гираси и Валдемар Антон ще бъдат първите попълнения на треньора Нури Шахин начело на Борусия Дортмунд. Ръководството на клуба ще плати откупните клаузи в договорите на футболистите, общо 40 милиона евро, 22,5 за Валдемар Антон и 17,5 за Серу Гираси. И двамата бяха с основна заслуга за класирането на Щутгарт за Шампионската лига през миналия сезон, като Серу Гираси се отчете с 28 гола в 28 мача. Очаква се все пак завършването на сделката за Валдемар Антон да отнеме малко повече време, тъй като в момента защитника е с националния отбор на Германия на Европейското първенство. Още един трансфер. Марк Гил ще премине от Барселона в Челси. 18-годишният нападател ще подпише договор до 2030 година, а Челси ще платят откупната му клауза в размер на 6 милиона евро. Марк Гил е много обещаващ испански младежки национал. През изминалия сезон игра предимно в дублиращия отбор на каталунците, но все пак успя да пробие и в мъжкия отбор. 7 мача и 2 гола за него във всички турнири с екипа на Барселона. Преминаваме към един свободен агент – Рафаел Варан. 31 годишният защитник напусна Манчестър Юнайтед и сега е получил конкретно предложение от новака в серия А Комо. Треньора Сеск Фабрегас гради амбициозен отбор за бъдещето и след привличането на Андреа Белоти сега Рафаел Варан е следващата му основна трансферна цел. Има голям интерес и от други клубове от Европа и Саудитска Арабия към Варан, но за сега той е решил да изчака още конкретни оферти и очевидно не бърза да взима решение за бъдещето си. Отиваме към новини от Евро 2024. Фил Фодън ще ражда. Играча на Манчестър Сити е напуснал лагера на англичаните в Германия, тъй като очаква трето дете. Той получил специално разрешение от треньора Гарет Саутгейт да се прибере в Англия за раждането на детето. Припомням ви, че англичаните се паднаха с Словакия в осмина финалите на Европейското първенство в неделя и се очаква все пак Фил Фодън да успее да се прибере на време за осмина финала. Завършваме днешния епизод с още един рекорд от Европейското първенство. Снощния матч между Чехия и Турция завърши с рекорден брой картони. Унгарският съдия Иштван Ковач вдигна 18 картона, 16 жълти и 2 червени, като 9 от жълтите картони паднаха след 80-та минута. Абсолютна касапница. Все пак турците успяха да спечелят матча с късен гол и се класираха за елиминационната фаза, докато чехите останаха на последно място в групата с една единствена точица. И така, приятели, това беше всичко за днес. Напоследък е малко постно от към футболни новини, но се надявам, че ви е харесал епизода. Абонирайте се за канала, ударете по една камбанка, за да не пропускате нищо важно и се надявам да се видим отново следващия път. Чао от мен!